Аз съм Мартин Кърбовски, вие сте в YouTube канала на Мартин Кърбовски. Подкрепете ни в PayPal Revolut. Подкрепете ни в PayPal Revolut, защото ние сме... Познайте, ние сме новия пънк, ние сме новия бунт, ние познайте какво сме. На стари години решихме да трябва да защитаваме свободата на словото, свободата на изразяване и още много други свободи, включително и свободата на изкуството. Защото когато удариш една певица, ти вече се опитваш да удариш свободата и на изкуството. Преувеличавам ли? Преувеличавам сигурно. Това е защото да се дам драматизъм. Но в този драматизъм вие ще живеете. Познайте. При мен е моята гордост, моята любов, моя пънк, моята младост. 88-та ми година. Малко прелеза в казармата. Заради нея на песен ми биха милиционерите. Защото аз ги дразнах нещо им показвах знаци и пеха лабала. Милена Славова, обичам те за винаги. Копале, ти си тук. Не правам, разцепи с този анонс. Много, много. Това е. Това е... И до сега, и до сега всички ние, които сме над... вече толкова удъртели, си го пускаме това, подскачаме си и се чувстваме по-свободни от всеки младеж. Ти който... казваш удъртели, ама ние сме по-опитни сега. А това е... Годините... Аз съм удъртел. Ти ме а, си. Да, ти да, си, си същата, да, както да, се да. казва. Това с годините в един момент няма никакво значение. Важното е капацитета, който носиме. Веднага те заяжда. Сега ще ти твоите врагове. Може ли? Може. Аз се да начетах да. на всякакви гадости, така че... Много, бе, Много, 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 много да. То цялата идея на това нещо е да те фрустрират и да те откажат не. да играеш. Точно пък това ме амбицира още повече. Мислиш ли? Абсолютно. Защото хората са на моя страна. Мислиш ли? Уху. Е, не, верно, има и други. Е. Силвия Неткова е написала. Нека сме наясно. Е да мразиш родичните не е бунт. Това казва Силвия Неткова в текст в площад Славейков. Да говориш, срещу геовете не е антисистемно. Да призоваваш към извергване на тези, които не ти харесват. Не е свобода на словото. Точно обратното е. Може ли си изкажа? Разбира се, това е крайна цитата. Никъде не съм казал, че мраза геовете. Да, и аз. А мраза извратените хора по улиците. С знамена в задника. Това беше интервюто, благодаря ти. Първо, как се чувстваш? Идеално се чувствам. Добре съм, щастлива съм. Какво искаш да кажеш? Mm? Какво искаш да кажеш с това? С кое? Що можеш да използваш друга дума? Що, що си? Що извъртенят? Защото да си завреш uh, Дръжка. дръжката на знамето да. на държавата, в която живееш и държавата, която ти е разрешила да правиш гей парад. Това за мен е супер подигравка и дебелочия и а, не е аморално. Това е отвратително извън всякакви граници минава. Ти обаче също беше против държавата. Ти не, не си правила такива дръжки, нали? Това не, не ни е хрумнало. Аз съм била против а обаче, системата. Систем... А, аз държавата си обичам. Та, не? <laughs> да. Да. да, нека се прави разлика, а, защото, да. защото когато говорим, че ти е антисистемна, точно това ме предвид. Ти си антисистемна, да. не си антидържавническа. Точно, аз нещо. обичам държавата, обичам климата, обичам българите, обичам всичко родно и мило, защото нали, ние сме тук създадени от този въздух, от тази пръст от всичко. Наше дади са от тук. И аз съм защитник на тая територия и на хората, които живеят на тая територия. Но това, което се случва, не е истинско това нещо. Това не е... Всички имаме приятели гелове. Аз дори сега, като бях на море, три дена си изкарах с един прекрасен приятел на моя приятелка, който се запознахме той си каза в началото, още, че е гей. Играли сме карти, пили сме коктейли заедно три дена по басейни, напред-назад. Никога не сме имали грам. Ето толкова. Нещо да се караме и да се. Да. Никой не на, на дразниш нищо. Напротив, изкарахме се много добре. И не мога да. да разбера защо се случва това, което виждаме. Бил съм в такава ситуация и съм се оплаквал. Съдили сме абсолютно за същото. Mm -hmm. Език на омразата. И когато казвам в приятелска среда, абе, вие малко не моли по-внимателно към мен, то казват, кои ние? ние те обичаме, ядем и пием с теб. Нали? В един момент какво точно ние ти направихме? Викаме, не сте вие, а нещо, вашата там партия, вашата организация, вашите представители. И те, м не е възможно. Кое не е възможно? Пет години от живота ми минаха се защитавам да за същото. Да, нещо. да се оправдавам. А, да. същото, ти, за тебе виждаш, че ние подехме, не само ние, но смятам, че и ние помогнахме кампания. И сега хората почнаха да виждат. Почнаха да, да виждат това, което се случва с теб. Когато мене ме съдиха, не ме осъдиха от бенежи, нямаше кампания, имах един адвокат и си плащах сам разноските и накрая те ми платиха разноските. Пожелавам ти това да се случи. Еми, благодаря ти. Ние сме 50-50. Първото го спечелихме. Ние, не, второто бе, те да. и сега сме да. на върхове. А кои са те? Кои те, те са всъщност тези двете дами, се оказа. Аз вчера разбрах, дами ли че са, са те. Те са две дами, които са мъж и жена и са се сключили... Чакай сега, две дами, които са мъж и жена. Ами, аз да, дизам, да, ясно ги разбирам неща. Това са тези въпросните, които в момента съдят България от Страсбург за двете момичета които са, Ма те не са мъж. а те са мъж и жена като съпруг да. и съпруга, но а. те не са две дами и а, те имат да визуално имат брак. Да, а -а, това са тия, които <към> България не им призна брака в чужбина. Той е лесбийски брак. Точно така, така точно това не го знаех и странното сега вчера си говорихме адвокат ми е Мария Янева същата тази жена, която е спечелила делото за България в България. И след това тези двете а, жени или това семейство а, са отишли в Страсбург да съдат България. За това, особи. че. Сега, това е странното, че аз нали, не съм наясно с нещата, но не мога да разбера а, как може чужа държава да ти казва. И да се опитват и променя конституцията да ти диктува ти какво да правиш при положение, че ти си хиляди години държава и си имаш вътрешен ред и морал, и, и, и хората живеят благодарение на това устройство, от което е създадена държавата. Историята е много проста. Лесбийките искат, те имат брак. Те са женени. Мъж, мъж и жена, са, както го каза да. Милена. Мъжът е адвокат, адвокатката, е адвокатката, която е завела делото. Да. Uh, По най-навшен вид хора, изглежда на мъжа. Тези хора искат да им се признае брак. Нали така? Обаче в България. Тук брака не им се признава. Те отидат до Страсбург, там брака им се признава, и Страсбургския съд, мисля, че е Страсбург, коней да. Хага, не знам. Да, Страсбург. им дава, пише предписания на нашата Съдебна система, как да признават тия бракове. Аз днес качетах в uh, някъде. Какво предписание са дали да се промени конституцията, за да може. А, те да могат, значи Живо престейши и за двете да. жени да се промени конституцията. А, ами така, така става. Лично си а, те променят историята. <сък> да. Някой казва, искам да промените конституцията, и той се променя конституцията. Става да. И не така е било поне в американската конституция. Има движение, някакво бружение. и те Добре, да па. ми хората, хората, другото на, част от населението, нали, колко милиона сме тук. Другото част от населението няма огромно значение, защото са прости. Прости ли са? Да, те, са, те не, те, тих, или, ко... или, са толерантни, какво ще кажеш? Те са Квоя толерантни и много прости, и те не разбират. На тях трябва нетолерантно да им се каже какво да правят, разбираш. А те трябва да станат толерантни. Според мен е дълбоко нетолерантно един съд да каже на държава да си промени конституцията. Това е принуда. Което точно е Това е точно така. Да. А ние сме толерантни към тях. <съпросител> и в края кращата, ако толкова искате този до документ, нали, че сте женени, умъжени, женени или умъжени. Това също така е. Да, трябва да се и отручни. това не се знае, да. да. Идете в друга държава, и там живеете. Тук също може да живеете като семейство. Не знам, обаче, те искат, вижте, те имат право. Те искат да се унаследяват. добре, по им искат... пречи? отиват при нотариус и си написват нещата на предварително. Какъв проблем? Ами не, има друг проблем. Примерно ако някой го. Е, Милена ме пита, аз го знам проблема. Нали да ти Разбира се, значи, ако, примерно, ако ти и аз сме две лесбийки и аз катастрофирам и ме приемат в Пирогов, ти нямаш право да не видиш, защото нашата връзка каква е? Нито сме. Ами, сме... нали, нали, там в документите пише при случай на емърдженси записваш. Това е некъде в други държави. Тук не е така. Тук не пускат е, хора, които мисля. Защо не на го ни... направят това, ни... ми ще променят конституцията? Ами да, ето ти тук едно предложение. Ние, ние сме, ние с сме навити да, да ами направим така. Се. Щом се дефинираш като негово гадже, ами а той се. може да каже, че има три гаджета. И трима А, няма, ти като си като посочваш в случая на Emergency на кой да се обадат. Да. И край. Колко не е сложно въобще, Но това? не, те, те, искат да чупат конституцията за това. Иначе тя е права. Те могат спокойно да, да, въведат един документ а, медицински или дори в личната карта да пише... Ама, но нотариален да е. Какъв? Да, пише... за 10 лева и си правиш. Да. Поснет, ако катастрофирам, пуснете при мене жена ми. Мъжо ми, детето ми. Но, но не е нужно да се обясняват кой какъв ти е. Името на човека е генето, да. и той има документ, където. Но това не ги изравнява, те искат равенство. Какво равенство? Равенство обаче не искат братство, защото ни съдат. Те искат равенство да, бъде, да се женят така, както сме жени и ти ако съм жени, мъж и жена. Не това е за мен. Не го разбираш. Не го, разбира. го отричаш, но ми кажи защо не, не го отричам, разбираш. Да. Но и не го приемам, защото за мен това не е нормално. Не е нормално за децата, айде те нека си живеят както искат, но да. не е нормално за едно малко дете да гледа какво се случва някакси. Тогава психиката ще му се промени, ще гледа на живота по съвсем различен начин. А, и първоначално, докато другите деца, с които разсъждават по друг начин, ще го игнорират. И то ще се чувства нещастливо, нали? Ще се чувства аутсайдер. Да. Да. Обаче, когато повече деца има такива, тогава ще, вече ще настане една. Това е предпоставка за бъдеща битка между едните и другите. И това ще ескалира много. Това ще лоша бъде Румъкетън. Да, Може това ще... и това да се случи. Да. Да. Е, в тази книга тук е описано mm -hmm. как света се управлява само от скопци и от хомота. Трябва да. Так, така Прочита. го нарича Антони Бърдиш. Трябва да прочитате. Много интересна книга. Ти сега. що не си признаеш за руското влияние? А, за, за смисъл? Чакай, че аз... Ти живееш в Лондон, но... Обаче. Обвинявана съм в всичко, така че Дали, кажи а, се... Защото аз съм обвинявана, трябва и тебе да те обвиняваме. Вчера прочетох, че съм... Как, как си свързана с Русия? С Русия съм свързана, на времето съм ходила, не ме пускаха никъде в западните страни, съм ходила за една година шест пъти в Москва и в всички републики да правя концерти, само там ми беше отворена Имаше на и публика? Имаше, беше страхотно. Страхотно беше, не. Много хубаво си изкарахме, много хубави впечатления има, много интересна държава с интересни хора, добронамерени всичките. Да. А сега. И кои отворени връзки? души бяха. А, отворени на водка, като сега. Ми, така някакси приятелски настроения да. да. А сега кои са ти връзките с Москва? Никакви. Не е вярно. Ех, виждам. Аз виждам, виждам. Просто. Хванахте. Кажи ми, кажи ми, защото. Ме, виждам виждате веднага, имаш да имаш пръстен, който има двуглав орел на пръста. Как не те е срам? Е, самолета за щатите един ми каза, че това било албански пръстен. Между <сък> и Албания има такъв орел, но според мен е руски. <сък> други ми казаха, че бил фашистки, така че вече аз едам кафе. Трябва да се е... внимава, фашистския няма две глави, да знаеш. Ами не, те, не знам, хората са... викат, а, това е такъв, това е такъв, това е такъв, да. това е, харесах си го това пръстен, си го купих, нищо не значи това. Да, чугувам се. И все пак си кажи за Москва, да е спокойно. А, Тук, какво кое да кажа? Кажи ми как. Че ти да... плащат от Москва да бориш ЛГБТ да, такова. Да, да, да. А, всъщност, да, овинена съм в това, че съм потиниска, че ми плащали за това нещо, което се случва в момента. Също вчера прочетох, че съм била виновна, че Земята била плоска. Ти вярваше в плоскоземието? Не. Не. написала си нещо в профила си сигурно. Не съм написала. Не си написала. Не. Добре, в Кем Трелз вярваш ли? Това, което съм виждала на видео, да. ме задачава. Да. Но вижте, вие изкарвате милена проста жена, защото тя никога не е проповядвала Кем треус и сега виждам, че нямаме нищо общо. Нали? Ни. Бихме разговаряли на темата, бихме питали по тази тема, но в момента ние не мога да проповядам. Аз не искам да проповядам такова нещо и не искам да вярвам в такова нещо. Аз, аз качвам неща, които ги виждам, което е заснето. Да, но, но те обвиняват, че ги имаш. Това означава, че си прост човек, защото им имаш Кем треус, Чакай, материали. Ами, нека да обвиним оператор, че го е заснел това нещо. Ми да. То го има във Фейсбук, защото да не си окача. Ами, има ли свободата си окача? Когато си го качиш, обаче те остракират и казват ето. Ето, тагат, ето тя. Да. Вярва в Кем тя вярва в Плоската земя, вярва в Путин. Те са три неща. Ама аз като качих този клип с самолета, който изведнъж, както пушеше отзад, извън спря да пуши и си продължи, казах, ах, свърши му горивото. Защо не ме обвиних от това, че не са го заредили? Еми да. Хората, които искат да те нападнат, така правят нещата, че, че да напишат и да кажат това, което те искат да направят. Това какво си мисли от ти? Какви си подбудите? Това въобще няма значение. И това е целият процес на остракирането, който в момента е върху Милена. И много често и върху мен. Аз опитвам да се закача за тебе. Нали? Но не защото сме жертви, а защото да кажеме, каквото и да направим в миналото, те се опитват да те осъдат. Това го казва Мазарини, и ще го потарят да Дай ми 9 треда написани от някой човек, аз ще го осъда за каквото си искам. Само ми дай 9 треда написани от него. Та в този смисъл ние сега оставяме един трейлс във фейсбук и те после започват ето това е, това е, това е. Ти имаш и други 150 хиляди неща, други които си направил, но правило, както и да Обичаш ли котки и кучета? Обичам, разбира е, се. Е. Всичко живо, що mm -hmm. мърда го обичам. Да, може би, не, може би си хомофоб. А пак това да ми се обясни какво значи хомофоб. Означава човек, който не иска. Не знам какво значи това но според мен. Е, който не иска да ги вижда, не иска да се разпръснят, не иска да се женят и още иска да, да, да избие. Значи за, за това нещо трябва да има различни думи. Да. Защото хомофоб а, явно обединява неща, които половината ми харесват, половината не. Така е. Да. Не дай да го кажеш това, сега ще трябва да го триваме. Да го триеме, не. Не съвсем сериозно. К смисъл. Хомофоб няма ясна дефиниция. Е, аз точно това искам да разбера. Кое не значи. ти харесва в хомофоб? По-малко подвеждащия въпрос е това, кое не ти харесва. Това, което са ми казвали, че аз съм хомофоб, аз питам защо да съм хомофоб? Защото мразиш геовете. Аз не ги мразя, защото имам приятели такива. Кажи ми, че ги обичаш. Ама, с тези, които съм близка, аз си ги обичам. Що да не си ги обичам? Да. А като партия, като, като... като... Но като Балтиство. това, което... което, се образува, като тези, които ми пишат, които ме нападат. Да. Кого се образува? Ами, образува се нещо, което. Така, е... фронт също тебе. М... Което е. Имам чувство, че съм влезла в някакъв фетиш, гнусен, долнопробен бар и някакви надрусани хора ме атакуват. Но тези са различни от другите. си. Да. Е... Не едно и също това. Да, тези, за които тя говори, не са готините гейове. Има много готини гелове. Ние, ние, гейлове, ние Които, които са интелигентни, които имат а... страхотни професии, обноски. И да. те надразнат никой с нищо, Имат напротив, си. живот. Разбира се, и ние го живеме заедно. Точно така. Това трябва да го кажем. Точно така. А нещо обаче се случва, и те се партизират. Стават институция и започват да викат, ти не ми харесваш. Не, те викат, ти не ме харесваш, значи ще те съдя. Ти защо не ме харесваш? Ти ме не харесваш. И ме кажи не. Не ти представяш ли си наистина това докъде ще ескалира? Да. Аз им чувство, че това са хора, които не могат да се в живота нещо, имат някакъв проблем в, в живота, чувстват се или самотни, или нереализирани и, и, търсят някаква масова сила. И аз това си го мисля. Аз някакъв път си мисля, бе, тази жена не е точно избика. Тя малко просто е дебела. Нещо, не, не се не. чувства самоверено. Не така, някакво да, Грях ми на душата, отказвам се. Mm. Това е yeah. много грешна мисъл. Това е мисло престъпление, да ти кажа. Mm. Плюс това аз съм с Евгений Минчев сме си говорили по тоя, на тази тема, въобще по този повод сега за делото. И той ми каза неща, които аз не ги знам в детайли, но много от тях те са на някакви много яки дроги. Дэ, денонощно, да. Това е като кем да. Не са на дроги. Ще ти кажа коя е най-важната дрога в този живот. Коя? Властта. Те се стремят към властта. Те искат да имат... А, първо да имат семейство, което между другото поздравявам ги. Защо? Ако обичаш. Не, всеки иска не... да. Всеки да. човек се чувства силен, като има семейство. Но те. Помниш ли как се нарича едно първична партийна организация? Помниш ли това? Комунистите имаха във всяко предприятие и във всеки Коя? клуб имаха първична партийна организация. Не. Там бяха и комунисти, които е, аз решаваха. Аз не съм била консумоли, защото ме наказаха и не ме приеха. <рък> това не го. Какъв бунтар съм аз? Аз съм бил и консумоли, и закрепче. Аз съм била, че Дърче, само и пионерче. До там. Не за Чакай, че ще почнете и ме ще ме нападнат. Аз съм бил културно-масовик. Какво за капече, имахме? Чак казармата, нали? Но аз съм бил културно-масовик и ние бяхме тези, които трябваше да ви осъждаме. Вас. Да. Вие сте гадните панкари, които разрушавате социализма. Да. Обаче, като чух колко живо, смело и ужасно весело е това, което ти правиш. Си викам, комунистите. си ми комунистите. Па, си, чу, сам, а, ама, е купон. Всичко, което се прави на сила, дали е комунизъм или фашизъм, или вече, аз не знам, са всичките тия е, думи, дето ги украсяват да. едни и същи действия, mm -hmm. но едните ги украсяват по един начин, другите по други. Едните са червено знаме, другите са шарено знаме. Да, всичко това е едно и също. Е. Налага ти се нещо на сила, което Почва в един момент да, да е против твоята воля и някак си се опитват да, да променят масовото мнение, което нали, те не могат да бръкнат на хората в главите с нормални неща. И някак си почват да ти начукват някакви пирони, за да, да, да. те боли и да ти е гадно, обаче, ето ние ти така ги слагаме, ще така ще бъде. Кой да. го правеше това преди? Комунистите. Не, милиционерите го правиха. Еми, да, не, то... бяха на служба при комунистите. Точно така. Да. Те го прайха по техно давление, да. нали така? Аз написах вчера нещо за защита за тебе и го казах днес, ще го пуснем дори преди това материал, че ти успя да пребориш уния милиционери, сега трябва да пребориш и тия милиционери. Пречете ти тия новите на милиционери също. тоест, аз това казах тук, що това е едно и също нещо, просто с друга увивка. Да. Шарена. Това е. Шар... Просто сега са откраднали дъгата на децата и са се увили с нея. Много <сък> я обичам, защото <сък> този материал, как ще излезе сега? Ние непрекъснато се пазиме да ни нещо ще направят забележка в YouTube. Е, добре, дъгата не е ли на децата? Не, как ще е на децата? Е, на кое? Е, извиняй, много, на много, мъжете много. с парата. С знамената. М -м. Дъгата е на мъжете с знамената, Милена. Ти си се объркала пак. Абе, ти идеологически много си объркана жена. Наистина ти кам. И преди беше така, и сега. Идеологически ти не си подготвена. Славова. Разбираш ли? Говорили си така, милиционери? Значи... Славова, <сък> вие сте объркан човек. Ме са ми говорили така в, в, в военното окръжие, нали? Ме са ми се смяли, нали, освен тия ми, милиционери на времето, дете ни прибираха по над път, и надпът, знаеш, там по е каква беше. А, по време на вече демокрацията, когато пяхме по митинги напред-назад, имах една... Кола, която беше бита от една градушка в София, с такива а, да. големи топки да. и колата беше много на гъната. На гъната. Даже си спомням, че сутрин като имаше слана или роса по капака се събираше водичка и пиленцата ходеха да пият там. И една вечер ме спира, тогава вече стана милицията, полиция и ме спират и нали, те изненадали, че аз съм в тази вътре. Абе Иван Костов не ви ли купи по една кола, по небе? То купя по митингите на да, много бе, си така. Да. Как? Не взема ли нещо? Ето вчера четох, че съм била платена и ето сега съм тук, защото съм платена от гадовете, които. Къде са Не може да отиде, като е платена. При може да, да веднага, да. да. Вижте, това е много смешно, защото тази жена, освен че беше пънки, тогава я обичах, после като пя за Костов, вече се викам, ай, тази се продава. Я съм мислил като полицай. Но тя пя за Костов и вижте какво получи. Вместо да получи колак, да не е ударена от градушка и някой лев, ти какво получи? Получи съд. От новата демокрация ти получи съд. Да. Ти се бореше за нея. Те не ме обичат, да. Не ме да. обичат, защото явно, бе дали са демокрация, дали, вече аз не мога да определя. По делата ще ги познаете. По делата във вас ще ги познаете, нали? Точно, да. да. Това е много хубаво, това е посланието на Милена в момента. По делото във вас ще ги познаете, mm -hmm. в висшия административен съд. Що казаха в началото, че е след това? Ами защото... Някой се обърка. Да. Да. Тук се твърди, че дори не те съдат, а едва ли не, не ти ги касираш и нещо такова. Просто... Не да, ги разбирам ти. неща. И аз не почти... ги разбирам, но се ще... Понеже сме 50-50 да. и сега трябва да е върховен административен, административен съд, съд. Да го каже, да. Значи, това, което аз знам, че е застрашено от глоба. Никой няма да я бие, никой няма да я затвори. Слава Богу, нашата демокрация още работи, за която Тука... се борихме и Милена, повече по-малко Тук говорим за морална победа в случая. Да. Явно. Е, и за глоба говорим. Е, да, ще го глобата глобат. нещо. Това няма да... Нали кой знае какво да ми се случи. Няма да. да ако те глубят, какво, какво ще кажеш? Какво ще направиш, ако те глубят? Ми нищо ще си призная пред цяла България, че съм изгубила делото и ще, ще си плата за, за, там, каквото е необходимо. И ще се превереш. Обаче ще заплачеш, да. няма да, правиш нищо ще повече. Ще се вените, се пребрежа. Освен това, какво ще правим с думата извратеняци? Ти ще си извиниш за нея, примерно, и това е. Не, аз искам да попитам всички нормални хора. Ако видят на улицата някой с забит със uh, съзнамето, mm -hmm. те какво ще кажат? Говорим за националното знаме. За националното знаме, mm -hmm. да, за българското Ако знаме. Ако е няко друго знаме, мисля, че няма значение е какъв е, дали е нормален, дали е а, гей, дали е жена, дали е учителка, дали. дали ти като го видиш веднага, какъв ще кажеш? Моля, е да не противопоставяш нормален срещу гей. Гейовете също са нормални. Да ти кажа. да, да, ма... Просто е различни. Да. да. Но идеята е, че какво е точно знамето, което те възмущава забито за бито там? На българското знаме беше. А, Сега, те викат, къде е тази снимка, дай тук да видим, това е колаж, това е... Аз къде да знам какво? Аз се виждам във фейсбука. Ти знаеш ли, че те все повече не могат да намерим разни неща в, в, Google? Аз търся неща, които съм чел и които помня и ми и си викам, бе, какво ми става? Тук в Google се трие, трие се всичко, масово. да, всичко, което не се харесва на либералите. И това не е конспирация като Кем повярвайте ми. Търся неща, които съм чел, виждал. Просто правете скриншотове, ви казвам всички, да запазите това, което точно, виждате. Защото uh, Google вече не е на наша страна, ти разбираш. То се оказа, вместо търсачка, той е скривачка вече. И скривачка, точно. Той подбира явно нещата. Но това, което пак искам да кажа, защото много хора са го видяли и с очите си смисъл не е само послух беше качена въпросната снимка. Войвода, войводите преди и войводите сега. Войводата преди вой... и войвода сега. Може да е било колаж. Ама сестру. няма значение какво е. Е, ако е било колаж, ти не казваш, че това не се го направи. Ама снимка как... беше. Не е рисунка или нещо. Сега мога ли аз да знам какво е? Е, не си длъжна. Въпросът е да не. Да не... Виж някой път а, има хибридна пропаганда, която показва нещо, ти се възмущаваш и започваш да проповядваш нещо, което е, не им харесва а, на тях. сега ние понеже почнахме да търсим много масово тази снимка въпросната uh -huh. и намерихме една много подобна на такъв гей парад в друга държава да. а, и намерихме такава Май, с... с... Ама аз се виждам, с, с... кое знаме? Американско? М мисля, че с бразилското. Бразилско. Ами взима се това нещо, см да, смеят да, се знамето. Човекът не, е не е същия. Еми, виж, нека да го дефинираме, извъртеняшко ли е да забиваш знаме в Аноса си? Извъртеняшко е, Аз каквото и е, да, особено Който ако, ще ако да си го е, за знаме, да. Да. Значи, особено ако е национално знаме, особено ако е национално. Аз казах, ако е някакво друго, как да е? Мога да е на корпорация, мога да е на, на партия, може да нали Обаче националното не, нали тук сме съгласни? Ако снимката е била фалшива, а ти си провокира излишно, какво ще кажеш? Може и така да. Ами да добре, е, дама тя е пусната там, за да провокира по някакъв начин, нали, и смисъл. Ами, те не могат да забърнат това. Никой не някой някой ни провокира и мен и тебе. Еми да, да, аз като го видя нормално да реагирам. Защото, да. ти... какво? а, забил си там. Стимката значи, не аз... е нормална, но твоята реакция е нормална, така го разбираме. Ами... Аз така го разбирам. Аз мисля, че съвсем е нормална моята реакция. Да. И аз така мисля. Защото това а. си е гавра дори да е колаш. Някой го е направил дали, дали от едната страна, дали от другата на барикадата, и ние по средата се връзваме. Точно така. Това е истината. Ще се извиниш ли? За кое? За това за извратеняк. Значи, всеки, който се забие. Да, разбрахме се. Това а... го дефинирахме. Да, и няма все да се Няма ли да се да кажеш по-меко така? А... Не сте баши извратеняци, вие сте а... по-така. Значи аз ще кажа сега: по начин по който може би трябва да е в перушил вид че не съм съгласна да има аморални хора с аморално държание по улиците, защото улиците са общо за Мясо, всички. Да. А, сестро, сега аз ще нападнаш нападна. ятовски огън. Ти помниш, че имаш една снимка в е, Чоропогашник с едно води така нагоре, много коса така и едни леки опащи е, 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 това е сценична снимка от сцена. Сценична е, да. но тогава я наричаха аморална. Ама това е, значи във всеки един бар кабаре на времето имаше това са такива дрехи сценични? Да. сценични. Сценична? Аз не ходя така да. по улицата. Улицата вече не е ли сцена? А, не. Ето, виж, това аз са са различни неща. Ами аз мисля, че са различни, но мога да, да кажа, ами тя типа също беше аморална като млада. И беше така, щях да е така облечена. <laughs> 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 трябва да ти кажа, че много мъже бяха ме влюбени в тебе. И сега сме влюбени на твоя образ е велик от да това кажа. време. Ти знаеш, че ние, само за преди си мисълта, това е още една малка хвалба. Ние нямаме друга, ние нямаме друга бунтикона от това време. Ти и ревю. Край. Желю Желев не е такава икона. Ти си сега. Иска да кажа, че този е тип облекла, които ги гледаме дали е моето от а, албума тогава и начина по който съм скачала на сцена. Дали, примерно, на шер, облеклото, дали на Мадона, mm -hmm. дали на, примерно, балет, на времето имаше. Да, на времето имаше един балет уникален в България. Е, Сега не мога да се сетя, защото беше, аз бях ученичка тогава, но като на времето в Вегас с големите пара, с yeah. облеклата, всичко това е. Това е театър и това е, сцена. това е сцена. Но тая сцена е за определени места. Не е за улицата. Yeah. Абе, ти ще нали? окажеш някакъв поритан. Миш ли? Е, ми... Добре, а кажи ми тогава според тебе, защо във филми, където пише забранено за, до 14 години, забранено до 16, да? за това, че двама се целуват мъж и жена. А следващия момент ти се някакви дечица такива на по 2 три години на улицата, трябва да гледат как се целуват два мъже, без да е забранено. Ние mm -hmm. аз това го имам, защото това е новата цензура. И аз го имам като въпрос това. Mm -hmm. Ами, до сега имаше филми, в които мъж и жена се прегръщат, вижда се някаква голота и това е до 16 и до 14. А сега има филми, сериали, в които мъже се целуват, пипкат се, правят любов и в един момент това не пише забранено до 14. К'во ви става? Ако едното ще е забранено до 14 и другото го забранете до 14. Тук сме прави, нали? Някаква реципрочност искаме. Много е просто. И пак ще кажа, аз не съм очаквал, че 40 години по-късно аз ще вода същия разговор, между другото, радвам се, че ме среща този разговор с Милена, но не вярвам, че трябваше пак да се борим за свободата. Защото в ние се борим за свободата на словото си. Точно. Абсолютно. Да. Понеже не те познавам от това, от онова време, а винаги съм те обичал и търсил и слушал, ти как се фанаси с това Васко да правите такива текстове и онзи ден една колежка вика, Ама кой пише текстовете, сигурно е велик човек. Аз си казвам, Милена си пише текстовете, ти не е нормално. на моите продукции аз си ги пиша. Да. Не разбира се. Да. А, така как ти хрумна да правиш музика и да правиш този бунт? Ми, си, то, си, ти, си момиченце на 18 не ми хрумна, то си то ми идва. Как ти От... идва? Ти си момиченце на 16 години по това време имаш снимка с една престилчица ученическа. И сега, в ревю а, текстовете се пишеха. Аз там не, не съм писала текстове. Не, там съм измисляла като правим джем сешен измисля мелодията на да. парчето. Там беше общ, а, общо творчество, но след като се раздалихме с ревю, аз вече тогава а, някакси. Как ти хрумна коучих... да бъдеш това бе, Друсаш, или пиеш или какво правиш? Не, не, аз, нещо аз, кале, аз анти... защото анти... после прави кале, нали Васко прави кале да. после. Не, калето не, не ви ли е някаква любима така. Нас така ни казваха. Вижте ги тия, тези имат кале. Да, Глупости, аз съм антидрога и анти-алкохол въобще. Мога да пия, примерно, като ходим по купони, да, че, даже могат всички мои приятели да потвърдат, че аз не се напивам, защото не искам. А -а -а. Не, че няма. <laughs> просто пия малко и приключвам. Не мога да си позволя да... Това, много разочаруващи. Всички да, ми ужас. от рок като Роджер Уотърс и Милена Славова, също се че те дори не са взимали никакъв да. сип през цялото време. Не се говори, да. че са взимали някакви кисели нещо друго там или... Почил съм, трябва да пробвам, нали? Но от там нататък друго нещо това, не е. не това, което съм. казваш, трябва да те питам, дали да го пусне. А, не, казвам ти го на тебе, ти прецени твое предаването. Ще го пусна. А, но просто това е от любопитство и не съм смисъл... Пред... Аз мога да кажа с 100% да си сложа ръка на сърцето, че тоя тип неща, дали са цигарки някакви или балончета, дето... Сега са балончета, да. Дали хапченца разни или инжекциики, това нещо няма да направи по-щастлив, а тук ще направи вътре както си подредиш главата и живота. Това ще направи щастлив. От всичко друго е замазване. Отношението на Милена към наркотиците. А сега ми кажи отношението на Милена към основния наркотик, който се нарича властта. Значи аз постовете, които напоследък пускам, са Просто отвратителни, защото аз се отвръщавам от това, което се случва в България. В областта. Да, това, което забелязваме, толкова много депутати имаме, от които само 5-6 човека говорят всичките други спът, по столовете, няма ги. Ние не ги знам имената. Аз даже също не ги знам, но всичките тези хора са на някаква хранилка и те са там само когато трябва да се взима някакво решение, да наговарят ги кой и за кого да гласува. Ти не знаеш, и това и нещо, нещо, нещо е друго дума. много важно. Вчера е тресих на биография на депутат. Девет, девет народни събрания, той е депутат. Едно след друго. Той е в девет. Ти разбираш, че той ни управлява от 20 години. Как става това? Колко са от тези, които са там, не са си изказвали никога за нищо? Много. Повечето. Те си имат говорители, другите знаят, че от сапът гащите и затова не говорят нищо. Да, да, ма някак си... Ти като истински разваляч на комунизми, какво даваш като акъл сега да правиме? Как да развалиме този новия комунизъм? А... Сега това новото е комунизъм пак, така ли? И според мен е почва много да правиш човек. Щом и тебе те, те фанаха милиционерите. Така. Аз мисля, че просто трябва да измислим един нов свят и да вземем всичко хубаво а, от соца, защото сме имали хубави неща. И я Но... Чувате ли какво се случва? Не, слушай, слушай. Да, слушам. Защото 30 години тук един язовир, деца вика, не е в България. Да. Нали? Ще ги оцениш тия работи. А, една поливна система, така за. Да, за, за, за не за кръста. Даже на, на времето, с кой си говорихме някъде из България, ми казваше, е, на времето тук имаше канал да се поливат еди колко си хиляди декара, после дошли някакви други, напоителен канал, зарили го. Да. И така, и сега хората се чудят как да си поливат земите. Добре, ако вземеме хубавите неща от Соца. От соца и... и хубавите от Запада, защото ние тук, живейки в Соца, ние мислихме, че на Запада е супер яко. Да, а а там, не... Абе там много красиво беше така, защото друг стил къщи, няма зелина. Да, да, много да. красота беше. Ако вземем също в Англия, понеже живях доста дълго, така съм в детайли там на нещата, ако вземеме социалната система на Англия, бившата, обаче, не сегашната. Сегашната е много зле бившата. Ако вземем, примерно, от Германия това, което бяха преди със среда с дисциплина, защото в момента и те са много зле. Закъсняват и масово самолети, никой никакви обяснения не дава. Оплаква се един познат, чакал три часа автобус за не знам си къде, никой не му казва. Е, такива неща. ако всичкото това вземе да се подреди както трябва от едни умни, хубави, неподкупни хора да. и се гледа само за интереса на народа и на, на на територията, нашата територия, тогава нещата ще се оправят. И сега, къде да и търсим не Милина? на Милена? Умни, хубави и неподкупни. Милена, ти направо ме объркваш. Тук, а, не. на това място, 30 години демокрация, не съм видял умни, хубави и неподкупни. Ми... Но ми е много приятно, че и тя, че тя казва това, което и аз съм казвал. Социализма не е само да го плюеме. Имаше неща, които хубави. бяха постижения. Uh, и това ви го казва най-големата панкарка на социализма, която рушеше социализма. И аз се радвам, че го разрушихме. Мисля, че и аз малко участвах там. След казар. Ама не, не, виж сега, имаше много гадни неща, признаваме си. Но имаше и много хубави. Да. Аз говоря за хубавите. Гадните ги забравяме. Ти на е. бригада ходила ли си? Хубаво ли бе? нещо беше бригада. Не съм ходила, защото всичко организирано, което беше на сила, го мразих и не съм ходила. А Васил в казарма ходил ли? Не. А и той се скри в с Кремикоци или А, е, това е и чарли, нашия оператор. Също. И Барбаниста бъ, и нашия на ревю и той беше в Кримикс. Нали? Само и само да избегнат uh, казармата. Mm -hmm. Страхливци. То, да, сега Слаби тук, ръки. така разсъждаваме, да, да. Да, но. Значи бригадите не ги връщаме. Защото не, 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 не това, са хубавото случайно. Е... Беше принуден. Не, не. Това е такива неща. Не трябва да има експлуатация на. Тогава всъщност това беше като някакъв тип експлоатация на такъв детски труда. Е, беше ли? жестоко ти не си била, защото си го избегнала, но там започва секса, започва музиката, започват социалните отношения и а какъв започва... Какъв секс? Нали са се започва... слагали бром в храната? Какъв секс? <laughs> бром се говореше, че слагат в храната на войниците и на младите хора в, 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 по бригадите, за да не се... Да не се... Кръщи свет, да не Дали, ходим в женската барака. Нали? Но ние ходихме в женската барака и аз за това и казвам за бригади, защото тогава мисля, че за първи път я чух нейни неща. Бригада и страшен купон с твои някакви штурави песни. И аз дори не знам какво е това. Аз се интересувам, любопитен съм. Какво е това? Ами тук, тук, тук някакви са някакви наркомани. А ние бяхме, от се гимназии, ние не сме такива. А ние не сме такива. Ние бяхме... някакви опадъчни, ние, ние бяхме. Да. Вие бяхте дисиденти, ние бяхме, сега подстроим малко по-дисциплинирана по история, обаче си викам, ля, ля, това, това го няма никъде, аз тогава не бях слушал нито, а, нито някакъв друг пънк, примерно Sex Pistols, не бях слушал, аз първо, първо, първо вашето чух. И смятам, че вашето абсолютно не отстъпва предай това на вас Гюров, който много обичам и не съм срещал никога, но това вашето не отстъпваше и може би сега не отстъпва. Особено, беше ва... много истинско това. Да, е. Да, особено Васи с неговия бас, е такъв тъжен, мрачен, хубав мъж, излиза и изпява нещо трагично. Да. <laughs> трагично. Виж там, да, си движи в Челси хотел, нали? Това е. тогава това, това, това беше свободата. Ти и си движиш. Ви сега. Сега М -м. какво е свободата, Милена? Сво... Не, аз обичам свободата, не обичам свободията, защото разтейки в живота, аз видях разликата между... Ти говориш между... като лека, член на БСП в момента, не? Бе, не бе, човек, това е... А, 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 житейски опит, който съм натрупала, а, пътувала насякъде, О, установявам, че всички успели хора, които са постигнали нещата със собствен труд, въобще с, на, още с а, собствена енергия... Са били дисциплинирани пост... в вред? Дисципли... Интелигентни, първо. А, толерантни, с, смисъл не са били заядливи, не са... Да. Такива агресивни. Да, да. Да, да, да. Всички до тия хора са имали някакъв финес. И аз се научих, а, че човек трябва да си извади добродетелите напред. Не да ги таиш вътре и да вигиш айка съм смътен някак, защото съм добър. Напротив, бъди добър и покажи на другите. С дела, а не с, с дела, да Точно, с така, точно да. така. И някак си това нещо ти отваря вратите и, и си качва стъпалата в живота. Да. Днес какво е свободата? Иска ми се да се появят нови панкари. Знаеш ли, той има и пак панкари и панкари. Има и такива, които, които, са много положителни, много готини, обаче има и други, които са от тайка страшна. Така, така че, да. Нека това и между път, металите, е. и между всички. То си зависи от човека. Нека да има и свобода и слободия. Свободията не пречи на никой, освен на тия, които искат да спят след 11. Свободията също трябва да се поощрява. Защото в слободията и в бунта е слободия. Разуми, аз, биш, аз мятам, че свободията. Не, не, искам да, да, го говорим като, като бивши членове на БСБ. Да, бе, да. Не стига, че се окачи и двамата харесваме социализма там. Разни неща. Парчета, някои отнес. неща, не някои всичко. Неща, да? ли, не. Но затова те питам сегашната свобода, коя е? Защото като контракултура ти се зароди тогава и беше свобода, сегашната контракултура какво е? Веганството ли е? Знаеш ли понеже така е, хората имат доста по-висок стандарт от това което беше едно време, в интерес на истината, това, е, това се вижда. Хората някакси материално са по-добре, по някакси това което ни заобикаля някакси е по-в служба на човека и те започнаха да... Да, как да кажа, да са по-мързеливи, да, да, да не са креативни толкова. Да се толкова. В, не са в битката борбени, с системата да. Да не са толкова борбени. Почнахме да прегръщаме системата, защото имаме и шоу, и хладион, да, и телевизор, да, и хладилник, да. и се глутаме. Защото си вързан с банката, защото да. си вързан с работата. Сега не мога да отида там, защото там се има вълна и ще ми направи шефа забележка. Как почва... по Ми по да, да, има някакси. Ние сме по-задоволени от Соки. По-задоволени сме много по-нали, хубавото на сегашните дни, че. Uh, то, всъщност, то живота се върви, се върви напред, ние не може да, да седиме като в Северна Корея затворени в някакъв балон. Uh, и стигаме до някакви такива развития, които uh, ще се радвам някакси ако може да, да се вкарат, да се обърне малко повече внимание на подрастващите примерно, ако искат да спортуват, а, да не е само спорта до това да, да, имаш пари да си платиш тренировките, ами спорта да бъде до там, че да имаш, както едно време ходеше безплатно да тренираш. Аз съм тренирала седем спорта на времето. Така ли? Да, какво ли не. И всичко това е, отива, записваш и почваш да тренираш. А не, ама мамо, искам, меди какво си, ама не може да плащаме и това, и това, и това. Нямаме толкова пари. Те и децата вече не искат и да спортуват. Ема, защо да няма тази възможност, като иска да е безплатно? Защо не станеш политик и депутат, като толкова, се, толкова към иска към да коги, говори за... Към тия, към тия... Който да отида след други да ще ме плюят. Ти не искаш да те плюят. Вече те плюят. Ти вече си политик. Как, какво пише тук? Милена Милина... и бунтът на омразата. На да. Да ти го прочета ли? Прочети ме. го. Протестира, че имало петиция. Певицата, която някога се опита да свети като кружка. Подигравката и леките намеци в ушите на гентния висок са отвратителни. Тя не се опита да свети като кружка, а се опита да светне на вас, че не сме на прав път с оня смешен, шибан социализъм, който си бяхме изградили. И сега подигравката, че тя светила и се опитвала като кружка, е отвратителна към дама и певица и затова се опитам да я е защита. Неткова отново не си права, но както и да е. Цитират ти нещата, Кво, какво си написал и за какво нали, те съдят, uh -huh. за какъв, какъв е спора. За петицията казват, че съм изпаднала финансово и Веднага намеква, че хомофобите са скрити с хомосексуалисти. Ето нещо, което ти трябва да веднага какво, да се Тук се намеква, не става дума за това, че хомофобите са скрити хомосексуалисти. Отново едно такова ехидно заяждане с това, че хората са различни и някой път а, може да не са хомосексуалисти. И ако някой го винят в хомофобия, първото нещо е, ти си хомофоб, защото си хомосексуалист. Латентен. Боже Господи. Разбираш? Не. Хомофобите всъщност се сърмуват несъзнателно от фиксацията си върху секса и обвиняват останалите в този свой грех. Тя отива в сериозни такива психоаналитични разсъждения. Стандартен хомофоб, хоп, хомофоб, тук се е, хомохоп, ще го наричам, за да... Може да наричам хомохоп? за да не ни изпрът пък и нас. Така, хомофобите жени имат по-различна мотивация. Жената хомофоб утвърждава себе си само като трофей. Чувал съм истории как Милена се бие с мъже и се налага върху мъже, които са много по-яки от нея, но както и да е. Няма да го чета, защото няма да правя тук реклама на това, но... А някой хубаво има ли? на омразата. Ми, извинявай, събирам само лоши неща за теб. <сък> Страхът е повторение от нестабилността, липсата на увереност в бъдещето, загубената невинност. Всичко това е в дъното на днешната омраза на Милена. Човече, защо ги мразиш? Бе? Те са... ма не ги мразиме, защо? Не ги мразиме, никой не ги мрази. Върви? Бе? Никой не защо ги мрази, върви ма? такава нещо? Защо те, те са самонавиват? Са... А. Те нещо е станало и те почват да се са самонавиват. Има чувство, че са едни пружинки и някой им натиска прожинките отзад. И, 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 те почват да, да се вкарват в някакви филми. Не съм? Да. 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 И, и лепят етикети, човек. Знаеш ли беше? Ти знаеш много добре, ще го кажа. Аз и Милена ще ви го кажа. Етикетацията при социализма беше ужасна. Да. А как, ни, как наричаха тебе? Мене по-късно. Опадачен елемент, не, да, не да, първо да. неформал беше. Неформално, да. Неформал, после опадъчност, дек, го нямаше, но опадъчност е винеят. Защото пишеха доклади за нас, еди кой си бил опадачен елемент, еди кой си какво направил и казал нещо също в партията. Mm, а са, да. ще дума за 16-18 годишни деца. Сега братко е, сестро, е същото. Mm. Моля те да наричам братко, защото съм свободен, не хомофоб. <сък> <сък> <Можем>. <сък> Аз да се приемам Милена като приятел от казармата. Смятаме да направим един хомосексуален брак с нея, защото аз съм лесбик. <сък> Такива неща. Изпадаме в противоречия, в глупости, в това. И знаеш ли, Милена, те ни занимават само с това. И ние най-проста економика не можем да сглобим. Да, ти не можа да ми разкажеш книгата. <сък> ние една проста економика не можем да сглобим. Разбираш ли, от всичко това. <сък> Непрекъс занимаваме кой какво казал, кой къв хомофоб е, кой не отговаря на, на критериите. Се е 84 та бе, човек. Така е, така Това е Нещо, което ще мине, ще отмине. Но не ми говори на въпроса какво е Кое? Свободата, днес? свободата днес. Свободата днес, хубавата свобода да. днес да. е това, е, че а, имаме по-голям достъп до информация. Не се знае. Бъде малко Ма не е. конспиративна. Това, което ни предлагат, може би не това, може би, е това, което, което искаме е. да знаем, което те искат да знаят. Е, да, Чакай сега, аз начета преразказите на този анонс. Аз гледам от първа ръка... Добре, тя смята, че Материал. свободата днес е това да имаме повече информация. Няма да те прекъсвам. Второ? А, свободата днес е това да можеш да пътуваш по цял свят. Супер е. Да имаш правото да живееш и да видиш да. нещата от първа ръка. Великолепно е. Друго? Свободата днес е, че имаш много по-голям достъп до медицина, отколкото едно време. Така Тоест, до, до, до по-добри доктори, защото едно време добрите доктори бяха по-малко. Сега са много по-докторите, според мен, са много по-образовани и по-апгрейтни. Е, напреднали са, да, напреднали, напреднали, се. напреднали. няма как. Нали? нали? Това а, е. Прогресът е при тях. А, но пък от тук натам имам забележки относно медицинското обслужване, което. Всички имаме. Но свободата какви забележки към свободата, която ти се представя за свобода? Твоето свобода ли е това, което направи? Е, това, което ми се случва, това не е свобода. Ама аз щях да кажа, че се води, че свобода не е свобода. Да. Нали, аз си говоря за истинската свобода. Те поставят рамка на свободата на словото. Казват, свободата на словото трябва да бъде в рамки. Т това, да, това ще да кажа за, за другата свобода, която е в кавички, че вече ние с, с, е, за това, за този запор, който се Uh, в момента, дали ще те блокнат във Facebook или ще те махнат от Google по някакъв начин или нещо, някой ще ти. Uh, ще, uh, как бяха тези uh, изкуствени интелекти, които като ги попиташ нещо да. и то ще ти сипа информация. Каквато той иска. Проверил ли си се? Какво ще кажеш за тебе? Не искам. Аз мисля, че това е имитация на интелект, не интелект. Ама аз проверих за себе си и съм а, се засмяла... GPT-то го питаш коя е Милена, така? Да. И какво ти каза GPT-то? Такива таки глупости не говори, че нямаше нищо общо с истината. Певица ли беше поне? А, че съм почнала с БТР и съм направила няколко хита с БТР. И някакви глупости, Та, а, е, някакви такива глупости въобще. Това е обидна история. Обидна. Да, да, хора, които се доверяват на изкуствения интелект. Ще вземат от там информация. Да. Разбираш ли? Да. Това не е свобода. Н ние се смеем, защото знаем какво е. Да. Обаче тези, които не знаят. Ми разбира се. Просто това е като една патка, да, която я отглеждаш в uh, едно квадраче и когато дойде време за ядене да я набуташ в устата онова дето де и сипва в гърлото, храната. Да. да. Вадиш го и тя е сита. Да. И това е. Тя няма това е така е работи информацията в днешно uh -huh. време. Да. Uh -huh. И тя няма нужда от повече. Не Точно, е дори дори не. е преяла. Mm -hmm. с информация. А дали е верна или... <кък> дали е верна или грешна, тя патката не може да прецени. Не може. И затова нали, аз а, си търся източници различни. Нито руски само, нито само американски. А, моите източници за нещата, които ме вълнуват, си ги намирам на всякакви езици и си ги превеждам. А с музиката какво стана, Милена? <кък> Абе, днес ще чупиха музиката тия рапарите. Или кой някъде там се чупи ами... музиката? Или технологиите чупиха музиката? според мен малко изсмукани неща от пръстите почнаха да се появяват, но пък има и хубави. Кажи ми едно хубаво. Кажи ми какво да слушам. Ми, аз ако ти кажа какво слушам в момента, сигурно ще ме се... Така, Нещо, кажи ми, да. Ще бъдеш много задачен. Слушам африканска музика. То друга не остана. <laughs> не, е много хубава така за релакс, за такава слушам. Иначе ти слушам Метел пънк, метал и такива, но и чил аут слушам джаз, лайт джаз, такъв брекваш джаз или някакви такива. Къде остана пънка? Не, не може само пънк да се слуша, защото зациклям. Да. Плюс това е, имам нужда и от други настроения, така че между всичко имам и пънк, но аз, аз неам, сигурно приличам на пънк, но аз съм някаква съвкупност от нова неща. Личният ти живот Детенце? Добре, е детенцето. Какво учи, какво пре? Тя е в приложено изкуства учи. Пак изкуство, нали? Съпи. О, много хубаво Чудесно рисува, но дали ще има пари. Е, те ли притеснява. Ти успявай да забогатеш от това, което свърши в музиката? <съпи> Не. <съпи> Живея е нормално като повечето музиканти. Да. Ще продължиш и да записваш? О, да. Имам Как Крабиме се, се казва песента по случай твоето устракиране и съдене? А, ще видим. Такава още не съм написала. Още трябва. Но сега последното парче, което направих, се казва Бум. Бум. Да. М то пък излезе в ефир точно преди зарята на господин Гешев. Да. Точно. Ти знаеш, дес... че той те е защитил току-що. Така ли? Той е утре всички да ходят на митинг. Верно. Да. Знаех. Току-що. Така какво бум? Интересно. Какво, какво, се казва в бум? Uh... изкушавам се да те накарам да ми попееш. <към> не съм от тия чатгаджиите, които търсят някой да, да му попее, нали? Но... За мен ще бъде огромна чест. За нас. Ще ти спея малко от Колко парчето Бог. Поддадеш дадеш? Какво Какво <laughs> <хво laughs> дадеш? Да? А, копая наляво, копая надясно, моето местенце в живота е тясно. Копая насам, копая натам, не действат законите, позор и срам. Ти -ти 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 -ти. И така нататък. Е в такова настроение парчето, много, да. много готино, весело. Ти разбираш, че на твоята песен са кръстени цели коалиции. Ала бала с президента, ала бала, това е И толкова беше това. И толкова, скандално, братко, сестро. Братко, сестро, ние, да, ние, сме така. Да, и така, и така. По-ново му, всякакво. По-ново му, братко това беше наистина скандално беше. И това беше ново. И беше, и беше нашо. Защото не имаш нищо общо си движа. Си много. Може би идеологията, може би това, но... Ти още поддържава ли се на някой в кариерата си? Не. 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 Според мен това да поддържаваш на някой, значи, че си потискаш душата. Добре, момиче, ти си била крехко дете на 18. Ние сме връзници. Ти си била крехко дете на 18. И как се изправи с голото си тело? Тело. С, с, с това боди, с тя... Нахална и гола е казал поета. Пала да. Нахална и млада, това да, е Надял Корденов. Да. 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 Как се изправи тогава? Ми, това, така? Ми, това е генезиса на бунтаря. Как, как, бе, как? Кой Застав... ти каз... ми, Така е, когато искаш нещо да кажеш, заставаш директно. Това е. Само това. Mm -hmm. Много просто било. Защо никой просто. не го прави? Е, ми не знам. Това, това... може да, да каже някой, който има други възгледи по въпроса. Всички други, всъщност. Всички други, които не го правят. Аз съм Мартин Кърлоски, подкрепете ми в Patreon, в Revolut и в PayPal. Аз подкрепям изключително много Милена, защото съм минал по този път и знам, а, че те дори да се прави, кои са те, не мога да ги дефинираме в момента, те дори да се прави, битката не е равностойна. Те са организации, те са подкрепени от много места, а тя си плаща адвоката, най-малкото за това, тя си плаща адвоката сама. И, и всеки, който го натиснат те, всеки, който те, те натиснат, той се опитва леко да млъкне, леко да си поощрях цензурата и лекинко така да си прибере вкъщи и да плаче и да вика, и такива са времената. Аз се надявам, вашето време, деца и приятели и по-млади, които не знаете кой е Милена и кой е Кърбовски, не ме нужда да знаете, вие да родите поне Кърбовски заби. Една Милена да роди вашето поколение. Един малък бунт, една малка песен, едно нещо, което изразява вашето неудовлетворение. Защото ако наистина ви кажете, че сте доволни от това, което се случва в момента, аз ще ви кажа вие сте нещастни прасета във ферма. Благодаря ти много, обичам те, заставам за тебе и целият народ е за тебе, обещавам ти. Благодаря не е целият ти народ, има някои извратеняци, които не са. <съкъс> обичам. Благодаря, благодаря ти благодаря. Ти много. Винаги на нашия глас тука, Ако те заключат от всички телевизии, не те пускат тука <сък> тук, и да жена, разбираш. Ма <сък> ти си много гледан, ти си по-гледан от всичките. Скоро, канини сте в телевизия. Uh, в Шкумбата бях вчера. Е, това не се брои. Да. Шкумбата не е те, е друга институция просто. Когато написа това нещо, нали тогава те поканиха? Получи ли нормално журналистическо отношение? Uh, не, не, обадиха ми се отбити вие вчера да гостувам някакво. Да. Ама не съм приела нищо, защото Що? ми казаха, ми казаха ми, че да мина делото и тогава мога да ходя. За мен е че, че тя прие моята покана. Още един път ти благодаря. Може ли ти да някой текст? В смисъл, Боже. не сме, не сме толкова да се набутвам, но все пак са писали Зелин за Иванова. Защо не напиши едно за Милена? Ма напиши ме с удоволствие. <сък> как? А, само да кажа, да ти кажа. Да. Адвокат Янева, тя да. а, много го взе при сърце. Аз не й плащам на нея. Тя, тя го прави, защото е от някак си въвлечена в цялата... Да. Хубаво е там, моите адвокати да го чуят. Да. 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 Тя е въвлечена емоционално и морално в цялото нещо, защото тя води делото на тези двете дами да. това семейство, да. които съдиха България за това, че не им признава брака да. и тя спечели делото за България и след това те съответно отидоха в Страсбург да са да. в България оттам. Да, и, да благодарим на адвоката, това кажеш. Искам да и благодаря, да, да. специално. Добре, благодарим и адвоката. Без адвокати хората, които правят пънк, са за в този свят.